Здравейте, казвам Селена Кирилова и съм главен уредник в етнографска къща при Регионален исторически музей град Добрич. И днес ще ви разкажа за нещо, което е свещено и представлява един божествен дар в българската традиционна култура. Това е хлябът, мерило за нашия български народ. Иска ли човек да открие гостоприемството и красотата на тази кръстопътна българска земя, вплела в едно нишките на древни култури, достатъчно е да вкуси къша и дъхав хляб и да усети аромата на една хилядолетна традиция, съхранена и до днес, и да тръгне по дългия път на хляба. Векове наред за българина хлябът е не само ежедневна и основна храна. Той е свещен дар, той е оброк за здраве и благополучие, надежда и нужда от таинство и от ритуали. Нашите предци траките използвали най-древното жито, лимеца за приготвяне на хляба, считали го за божествен дар и вярвали, че в това мънишко зрънце се крие тайното послание на битието. Не случайно в българските земи има многобройни тракийски светилища с хромели за смилане на свещеното зърно и олтари за преклонение пред даровете на земята. Стара българска поговорка гласи: никой не е по-голям от хляба. И няма друго, което да сбира ведно всички представи на българина за достойни и честити дни. А в мъдрия, доброжелателен свят на нашите предци, едно прегрешение се прощава най-трудно. Това е грехът, сторен пред хляба. Нарушаването на култа към хляба се счита за нарушаване устоите на живота, защото за българина хлябът е самия живот. Векове наред той е неизменният вечен спътник от раждането на новия живот до последният земен дъх. С богородична пита се посреща раждането на нов живот, а малката търкулната питка на престъпулката пък бележи първите стъпки на детето. Стане ли момичето на 12-13 години, то вече е научено да превива гръб над мущвите, да пече хляба в пещта, защото това е най-хубавото и най-важното изискване за една лична мома, която може да намери своя спътник в живота, само ако приготвя най-вкусния хляб. Приготвянето на празничния хляб е първият ритуал, който бележи началото на всеки обичай. За българката самото заместване и приготвяне на хляба е свещенодействие и най-свято приношение. Затова тя облича своята празнична премяна, закичва се с китка, пресява през 3 сита и замесва в 7 нощви този празничен хляб, замесва го с мълчана вода, донесена в пълно мълчание, магическа и цветна, защото в него поставя цветя и билки, и с изкуството и майсторството на истински ваятел, тя оформя върху празничните хлябове парченца от тесто, различни символи, орнаменти, които показват символиката и древното послание на всеки един празник от календара. Едни от най-хубавите и богато украсени хлябове са коледните. Те са символ на щедростта на земята, на благодарността към нея и бележат началото на новата слънчева година. Великденските красиви хлябове са свързани с възраждането на природата през пролетта и с възкръсналата надежда на стопанина, че и тази година Бог ще бъде щедър към хората. Гергьовските хлябове пък се шарят с агнешко кокълче, както повелява традицията на Гергьовден, и върху тях ще го открием направени от тесто, малки агънца, овчарски геги. Всичко това ще бъде едно пожелание към овчарите да има благодат и за най-хубавият празник, сватбата, пак той хляба
през 7 сета пресят, в 9 нощи замесен, той пък ще съедини в едно цяло любовта на двамата млади и ще постави началото на техният семейен живот. Слънца, венци, птици, китка здравец, символ на любов, на сговор, можем да открием като декорация върху тези прекрасни обредни хлябове. Но монковите и момените краваи са различни. Ако птичките на момения кравай гледат навън, това означава, че момата ще напусне своя дом, а монковите птички гледат навътре, да остане богатството и благоденствието в дома. Но още на първия ден след сватбата предстои първото изпитание на булката, невестинско замесване на кравая, което е не толкова ритуал, колкото една практическа проверка за най-важното умение за българката – да замеси хляба за семейството. Издигнат в култ и превърнат в изкуство, хлябът за българина е еманация на неговата връзка с земята и той е неизменна, най-важна част от неговия живот. И в делник, и в празник, и в мъка, и в радост, край трапезата се е събирала многолюдната челяд, а в центъра на трапезата винаги е бил той – хлябът. Хлябът, който ни свързва. И всеки гост е добре дошъл. И в имане, и в нямане. А там на трапезата стопанинът ще издигне благоговейно хляба, ще се прекръсти, ще го целуне и ще покани да дойдат на трапезата и Бог, и светците. И не е ли това най-големият поклон пред този вълшебен, безценен дар – хляба? Хлябът, който ни свързва. Хлябът – мерило за културата и ценностите на цял един народ, белег за нашата национална самобитност.